И здравейте хора, аз съм ExtraBG, днеска ще играем на FIFA 15 и има българските отбори. Ще изберем някой български отбор. Ето ги, само че има бък. Словакия, ето Лудогорец, Славия. Както виждате, това са само където има бък на имената им. Аз мисля да започна с Пирин Благоевград. Ще играя на професионал. Днес ще направя поредица на играта. Ето сега само да ни зареди. Всъщност тия български отбори беха в някакъв патч. Дайте да покажем скрит репорта. Красимир Костов, Ганев. Ще видя, може да намеря още играчи. Маркиниус, нашия отбор, който е много добър. Така, ето го и първото ново попълнение, Томасо Берди. Берниде. За да видим колко оверал? 63 оверал. Дайте го вратаря ми. Дайте го и това второто попълнение. Донис Аджиджас от Чалки под найем за пълен сезон. Да, и започваме матча. Пирин на Благоевград срещу Ламерик. Има бък на FIFA Joint Виле, защото словашки отбори се заменвали, не знам какво. Ето ти, момчетата на Пирин Благоевград, и да започваме матча. И какво положение, само Луни отнеме топ. Удар на Берегонски. Аут. Само какъв шут направи това Берегонски. Дали корнер, не знам. И още една възможност за разлог. Ей, това е фаул, бе, ей! И ще хвърляме тъч. Малко бъдна тъч. Центриране за разлог и да видим, не. Също топката още е разлог. Бори се момчето. Генов. Сандев, да видим Сандев, центриране на Сандев, да видим какво ще стане, удар с глава, но много неточно. И да видим сега Сандев към Маркиниус. Да видим още едно центриране и как се разминава играта с топката. И атака за Ламерик, да видим какво ще стане. Центриране за Ламерик. Да видим Маркиниус, сам срещу трима. Маркиниус, какво прави Маркиниус? Не взимат. Това е фаул, бе. Маркиниус си взима топката. Към Генов, пас към Генов, да видим Генов. Какво ще направи Генов? Нищо не направи той. Удар! Корнер. И топката е избита и контратакът, видим. Лудогеров много добър психически, пуска топката. Башилев, пас към Тасев. Тасев центрира. Маркиниус, чудо дволе.
И пак топка за Башилев. Пас към Маркиниус. Маркиниус шут на Маркиниус. Това не успа. И гол! Гол за Пирин, Благоевград. Гол! Какъв невероятен гол. Само. Какъв невероятен гол. Маркиниус тук го съпват с фалта. Предават после добавка. Гол на Александър Башилиев. И пак е топката по Тошев. Тошев се бори. Но Тошев го съпват много гадно. Трябва да е картон. И атака. Да видим какво ще последва. Да, и край на първото полувреме. Започваме второто полувреме. Само какво положение? Сандански, удар на Сандански. И Маркиниус после с глава. Маркиниус, да видим какво ще да направи той. Маркиниус е топката. Чудесен финт. Пас. И Маркиниус, пас към Маркиниус. Но наистина място паса. Сандански, да видим Сандански. Каква възможност само за Пирин разлог? Пирин Благоевград, извинете. Колко малко остана да влезе гол. Явор Сандански. Да видим Генов, какво ще направи Генов. Ще му взима топката. Центрира на Генов, право на вратаря ръцете. Атака за Благоевград. Башилев. Ще намери ли да центрира? И кой там няма никой? Изчистване. И фаул. И така контратака. Маркиниус загубва топката. Но тук няма гол за Ламерик. Не. Преходен шпагат. Маркиниус сам с топката. Маркиниус какво ще направи той? Ще изсъпне вратаря. Пас. Сандански, какво направи бе? И Сандански пак си взима топката. Удар на Сандански, това е гол! Гол! Какъв невероятен гол на Явор Сандански. Само как му взе топката и какъв гол в левия гол. Направ удар. Какво е нямаше това? Български отбор. Какви качества имат? Голяма работа. Тошев с топката. Тошев му взеха топката. Ламерик с топката. Грешен пас. Генов. Спас Генов, да видим Спас Генов какво ще направи. Спас Генов, тук ще излезе цялата атака. Пас Маркиниус. Маркиниус вратаря спасява. И тук някакъв бък стана. И така, контратака за Ламерик. Маркиниус. Там Спас Генов. Какъв пас? Да видим Сандански, той е много изморен, но да видим какво ще направи. И му взеха топката. Куп грешки. Спас Генов, да видим Спас Генов. Удар на Спас Генов. Някакъв бък стана. И защитникът май го отцепихме в главата. Да, май. Не, в рамото е било. И центрира в последната минута. Тасев центрира. Към Вивяшки. Башилев. Удар на Башилев. Много неточен изстрел. И отново атака. Пирин разлог. Пирин Благоевград. Да видим Тасев. Аут на Тасев. Аут. Много грешки в отбраната на Ламерик. И ето го края на матча. Бихме Ламерик с 2-0. Да, това е за този клип. Чао!